Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Днес ще играем с монстъра, а преди да започнем, ако искате още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А, първото нещо, което ще направим преди да започнем с ранки тигрите, е да си отворим Brawl Pass-а, защото го минах абсолютно целият. Така, уляля. И остават 2 дни между другото, което е супер, точно на време ще го отворя, значи. И знаете ли какво? Ако това видео мине 3500 лайка, ще раздам Brawl Pass на един от вас. Да, тук още направих един бърз giveaway, така че задължително трябва да се абонирате, да харесате видеото и да напишете коментар, за да мога да изтегля победител от коментарите. Пак ви казвам, цел 3500 лайка, минем ли ги, giveaway-ът е активен и го правим. А сега да отваряме този Brawl Pass и да видим дали от стар дроповете ще получим някой герой. Така, джемчета. Още джемчета. Опа. Супер ер. Мех. Пари. Още пари. Ще мога да си апгрейдна героите. Получихме годзилката. Иконката. Няма да ме огрее. Опаля, опаля. Занани точки. Няма. Охо, чакайте. Имам бонус. Повзех. Скинче. Добре. Слагаме го, защото така или иначе по принцип нямам почти никакви скинове. Оп, пари. Още един скин за същия герой. Добре, нещо само да ни спусна. Пари. Точки за Нани. Точки за Нани. Още един скин пак за същия герой. Това е единственото, което не ми хареса в паса, че е само за един герой за скиновете. Слагаме го него, защото е най-готиния. Взимаме си това. Legendary Star Drop. И какво ще получа от него? Стигаме. Jump за Dynamite. Добре. И имаме ли стар дропове? Имаме. Добре, да видим колко сме натрупали. Само един. Вау. Аз съм прекалил направо. От тук имаме още 300 да вземем. Още 300 да вземем. От шопа 15 стотинки. Ти е баваш ли се? И монстъре, готов ли си да започваме? То с къде изчезна, бе? Монстъре! Така, я да видим сега кой герой обаче искам да вдигна, за да ми е силен за битките. Айде, Джесито. Оп. Оп. И... 5000! Нямам 5000! Добре, да ноги събера от някъде. И ще си го отключа и това. Така. Айде, монстъре, да започваме. И къни? Готов ли си да вдигаме ранг? Нищо няма да вдигнем. Нямам герой, като хората чакай да взема нещо. И нали знаеш, че няма значение какво избираш, то по време на играта ти дава герой да избираш. Пич. Това съм го играл преди 3 седмици или 4. Мислиш, че помня нещо. Така, играем нокаут. Добре, взеха ми Dynamite. Шит. Добре, взимам Джеси. Така. Взема бъс. Възможно най-лонг рейндж бих препоръчал. Не знам. Това не е лонг рейндж герой! Ами е най-лонг рейнджа, който имам. Брат, да беше взел бъс! Порепитай! Не, стреля, Василия, не знам за кого говориш. Монстъра тук още му отказа. Това е най-дългия ми рейндж, и нита, което е... Той не е рейндж, той не вкарва демидж като е рейндж. Добре, Василия. Дай то, преби го! Защо не му влезе? Защото мисля, че другите ще дойдат от него, ама Саша го убия. Така, добре, един долу. Къде са приятелите му на тоя? Ами правеше... Бута се търкалаш. Монстър е не назад! Монстър е не назад! Живим го! Чакай, удари го веднъж път. Брат, ела. Добре, мъртъв.
Ела тук, бе, излезе с лайната в храста. За първи път виждам герой да хвърля лайна. Бич, аз се очудих като видях си, към ето ме изцапа. Така, а изцапате, да, много те изцапа между другото. Целяме, о, а, внимавай. Така. Този е много мощен, мъртъв. Имаме един горе, пречуках го. Браво, бе. Ела тука, този е мъртъв. GG. Бой те рече, бой по него! Преби го! Може да се окаже, че сме загубили, защото Фокс е слаб. Еми, най-вероятно. GG, победа! Първа игра, първа победа. Този има... ама аз имам повече демидж. Така. Аз съм на нисък ранг, но ще вдигам. Аз съм първи ранг, поговори. Кой ранг си ти? Оп, чакай, дропче. Пари. Трябва ми още малко парички. Time to take Spooky for a walk. Хейст. Тук взимам Дайнамайка. Или не? Джеси също тук. Какво ми трябва тук? Рейндж, мелен. Среден рейндж. Рейндж, пак бих казал. Обрат, не знам. Добре, пак ще взема Джеси. Миналия път с Джеси на тоя мод пръснах. Найс. Аз обаче май ще трябва да вгледвам Мел Примо, защото той има най-много неща, които съм включил за него. Имат... Някакъв жокер имаха. Този не съм го срещал, не знам. Нашия нещо се е наял. Така. Този много боли. Да, този много боли. Ще обиколя от другата страна, през храста. Аз трябва да си заредя лута. А така. Убих го. Така. Този ела. Убихме го и него. Бийте. Аз сложих тука. Бой под това, бе. Какъв си ти, бе, магиосник? Пуска мечката. Браво. Така, давай, гризли. Тън. Оп. Така. Знаеш какво ще направя аз? Аз след така ще направя. Оп. Тя минава тук обаче. Бият ни това. Ей, нашето умира, бе. Ало. Но вие защо не го пазите? В смисъл, поправите. А ти какво правиш? Само да седи някой отзад. Какво те да ми минат, да не ги пусна да минат. Те двамата ще му убият. Поправно седи ти го гледат и нищо не правите. Добре, убиваш го. Убих ги двамата, ама... Много лошо. Така. Аз този го наплясках. Бой по това. Бой! Мъртъв! Давай! Е, сега ги се сипахме! Давай, пизду! Пизду! Дай! Айде! Браво бе! 46 000 демидж. И ти си направил доста. Браво. Ей, така се играе. Ако така вървим... Много добре. Трябва ми 5 победи. Пак нокаут. Този път дай на майке мой. Само да сте ми го взели. Ела тука. А така. А ти рейндж. Какво стана? Кто не си избра герой, какво да стана? Така, джем граб. Мисля, че Дарил. Дарил или Дайна Майк. Са добри мисли. Ако имаш танк, ама... Добре. За да имам мечка. Така. Брат, аз не мога да им разпоздая героите, да. Тези скинове са просто... Мисля, че едното беше Аш. Ся. Не знам откъде да ги очаквам. Ето я ритъм. Пази ме, Аш. Това сметлата. Даде, Аш. Гръмнах. Бягай назад. Знаеш какво? Не, бе, дай аз да ги взимам, бе, това... На тоя му направих! Бе, това Аш. Оп, Нита. Нита я приспах. Бивай. Бой. Леле. Мечо, надуши го! Оп, къде се крие това? Аз това го гръмнах направо, да не ти казвам какво го направих. Айде, Мечо, идвай обратно. Вей, човек, ние ги се сипахме, разбираш ли? От тука минавай отстрани. Спокой, бе. Опихме го. Мечката ми изчезна, просто дън го няма. Вей. Жал ми е за тия, разбираш ли? Жал ми е просто. Събирай там неща и това. Той обаче имаше такова.
Мечо Брук! Аз ще умра, аз ще умра. Умрях и аз. О-оу. Много лошо го изиграхме, много лошо го изиграхме. Аз ще ги нападнем. Бивам го! Се не го този 10-те диамант. Браво, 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 браво. Аз тук ги подцелих просто и... Пазете ме, долу. Много тъпо го изиграх. Би го. Така. Вой, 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 вой. Кой ще взимаш ти, бе? Лягай! Живка в краста, айде. Джиджи, браво, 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 браво. Ох! Моя беше грешката. Охо, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Може някой да ви го дефинирам. Това ще ми достигне ли? Да, ще ми достигне за стар дроп. Да видим. Искам пари. Пари, моля ти се. Добре, това би трябвало да са пари. Не, не бяха пари. Човек! Човек. Искам да си вдигна джесито, давай. Аз много неща искам, ама... Годзон. Айс Кепчър. Пак ще взема... Също с джесито тук ще бъде добре според мен. Ако е Кепчър, значи Дарил ще е по-добре или... Лепна това. Няма да е Кепчър. А не, бъж ще е добре на Кепчър, ако се падне така. Джем граб отново. Ак ли ще крадем тия с диаманти ми, значи пак нита съм. Аз пак... Е, взеха ми героя, брат, какво ще праса? Вземи нещо максимално полезно, добре. Взема пръз за моден визъм на мен еден кръв. Да, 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 да. Аз до сега не съм си използвал гаджета между другото. Който дори не знам какво прави. Мога гаджет поне е хубав. Оле, Франкенштайн има Дарио и два танка. Но няма Трейнч. Така. Без рейндж ще има трудничко. Гледам това какво прави. Бата, не знам, обаче им правя... Правя им лека нощ на децата. А, то се чарджа към тебе, убиваш го. Убивай ти го вие. Не, не го убив. Крадец! Не, не нашия без... малко... Умира! Не, той е мръдна. Човек! Бивам ги, давай, давай, ти си, ти си, ти си. Гели как избяга мишката. Бягай, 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 бягай надолу. То се... Аре бе брат, колко време ще респаунваш ти? Е, сега го убивам. Ара го. Вземи ги ти, вземи ги ти, вземи ги ти, назад, назад. Чай да го убия. Ще, давай, давай, давай. Не мога да стънна ме с лута си. Да лутна. Оле, той я... Оле, задънен улица! Въй, човек, забих се в това колче! Загубихме. Не сме. Нашия е безполезен. Не, той е скочил от другата страна. Къде? Кой са? Ми пич, шелате! Ми идвам! Дами нита! Да, той е безполезен нашия! Джиджи. Бах ти мизерника, мизей героя е безполезен на всичко отгоре. 79 000 демидж си ми направил. Вича, аз играх за да взема диамантите да им ги крада. Аз... Я знам, знам. Убиеш демича, но това е юзлес. Проблема е, че нашия... А, не, не напротив! Да... Изобщо не е юзлес даже. Говоря, че... Е безполезно, когато няма кой да ги вземе после. Еми... Затова трябва да има танкове. Това, когато толкова бързо се падна, бе. Хей, пак ще взема Джеси. Въпреки, че какво повече е демич Dynamite ще такова. Пак разбиваме сейф. О, имаме EMZ, супер! Ама и те имат стабилни герои. Колко си EMZ обаче? Така. Вътре, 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 вътре. Оле, ти с този ръкол си безполезен. Е, ти се оправи с него. Така. Аз ще им шибам това. Бих го, ама съм на малко. Човек, трябва ми търт. Не го оцелих. Мъртъв. Помощ. Този ми замахва. Внимавай, че това бие всички едновременно. Така, бой по... Оле, EMZ-то сега тук ще ни направи направо на... Пемпа. Оле... Убивай, убивай. Браво. А, бой бе. Браво, машинке. Стън. Идваме с нашия. Аз умирам. Бягай назад. На едно кръв съм. Айде, де. Знаеш какво, ще поставя машинката тук да убием?
Бой по тяхното, бой по тяхното. Така, така, давай, така, давай, много давай, добре, много добре. Долу! Ха-ха-ха-ха! Зловар! Лека! Малеки щупени герои има за някои модове. Айде! Вдигаме! Силвар едно съм! Браво! Бум, мале, колко много миси минах. Още една победа ще мина още няколко миси. Митик! Легендари дроп! Герой! Ей, скин! Франк скин! Не, защо ме, брат? Няма да се разберем. Окей, пускай да... Баунти. Добре. Това е баунти. Убиваме. Само убиваме. Вземи рейндж, моля ти се. Вземи нита. И се пази. Наше, какво ще вземе? О, добре, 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 добре. Това е мега шупен. Добре, че не взе бъс, защото щяхте да сте два асасина. Така. Значи някой трябва да вземе тази звездичка и който е... Те имат Леон, не, не. Просто ги убиваме. Оставя звездичката. Тя не ни е важна. Всяко едно убийство ти дава звездичка. Ама нали, ако ги изгъбим в началото ще е... Окей. Кой умря? Някой от нашите. Ада вашия. Внимавай, внимавай. Цели някаква близалка. Долу. Брат, нашия ще спре ли да умира? Не. Уби го, браво. Лично ли, трябва да го настигна, за да го убия. Човек, аз уж прехвърлям, не знам какво прехвърлям. Така, добре, Ямут. Убих го. Той как го изплёках. Давай, вече кух. Той е на едно кръв между другото горе. Саламандър убийте. Браво, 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 браво. Мъртъв. Найс. А как мръдна, как мръдна. Ломош. Биго, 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 биго. Човек много предпазливо играят. Той ние да, ама така трябва. А мене ще ме изядат май. Вие сте много некадърни, буквално го пускате да мине до мене, докато не съм се хилнал още. И той успя да ме вземе сега. Нашия следи трева. Оп, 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 оп! Аре бе, хамелеончо, еле, зави! Помислих, че ще го ръщне, защото остана на малко. Помощ, помощ! Браво, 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 браво. Водим ги. Още малко. Две убийства ни трябва, може би. Едно убийство, едно убийство, едно убийство ни трябва. Браво, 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 монстърче, браво бе. Ей, стар плеер си, браво, браво. Аз много трудно ми беше. Но важното е, че си минах мислите, ле, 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 ле. Аз не се усетих да нито да е добър герой, ама не към. Така, айде! Опенинг на... Това, стар дропа. Оф. Айде, още един апгрейд на най-опримо и ще мога и него да го имам на ранките. Абе, аз играя само с героите, които са ми на 11-то. По принцип. Аз нямам и един на 11-то. Айде да видим. На 9-то, което си съм... Нокаут. Оф, пак ще играя с Дайнамайк. Какво да направим? Но поне разбрах какво прави това, което включва. Така, дали унита или бъс? Бъс. Таргетваш само хора... Чакаш ута и таргетваш само хора на малко или горе-долу. Аз имам гаджет за непреманентно. Добре, супер. О, имат Леон. Леле-леле-леле-леле-леле-леле. Така. Доста гаден терен за мен, бих казал. Поне така изглежда, не е добре, не е гаден. Имаме от тоя, тоя като... Браво! Браво бе! А това май му беше, това му беше сянката, това му беше сянката. Аха, не беше има той. Сянка? Защото има такова умение. Давай бавно да влизаме. Оле, внимавай, не бе! Казах ти, внимавай как му влизаш! Има му от, има му от, чакай. Не успях да го... предвидям. Аз не знаех, че има сянка този герой. Има, има. Бой, бой, бой по тази машинка. Нашия се гътна. Какво хвана бе? Хвана го невидим, а той беше пред него буквално. Оле, много лошо. Пак ти щупения герой това. Да, идва зона. Ще ги направи ли? Браво. Не успях да го предвидя той. Аз съм едно в едно. Да, да, да.
Него зоната го бие. Хайде бе! Долу! Помислих, че съм едно в три между другото. Не видях, че един е умрял. Добре, ама аз вече нямам гаджет. То не ми се респауна след Да, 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 да. Е много ясно. Значи, да. Отивай да се крият. Тука трябва много да се внимава и тия храсти, дето ги слагат... Монстъре, нямаш ли бе, братле? Нямам. Ей сега! Ей сега трафлеш, ей сега трафлеш! Аре бе! Какво да вляза? Аре бе, брат! Няма как да вляза, нямам ултимейт. Как нямаше? Не да имам ултимейт, аз преди имам, защото пуска гаджета. Добре. Сега имам. Е. Замина, замина. Не, то за нашия влезе много лошо. Не, буквално като всички бяха на малко и никой не им влезе. Аз ги оцелих много добре. Е, как да вляза, като те ме оставиха на малко, като те бяха на малко? Да. Аз ще бия дебелариума. Ей, не го оцелих дебелариума, бе. Как да си заради ултимейта без да се бия с някой? Просто трябва да седиш до някой. Това сянка ли? Кръга ми трябва да седи. Е ся! Е ся! Аре бе! Ама... Никой не им влиза човек, аз... Убих го! Кри! Загубих ме. Обаче. Е, загубих ме! Нашия седи! Едно в три е. Буквално моментите, в които ви ги оставях на малко, никой не влизаше. А, тоя герой е много безполезен неговия за тоя мод. Той не им прави демидж! Той не им прави демидж! Ужас. Брат, нещо... Вместо да загрея, играя по-зле. Не знам какво да взема. Нита земи. Чели? Оле, този мап е по-открит, супер! Ау! Имат... То с паричките много силен според мен. Не знам за кой... Не мога да се... Кво стана бе? Не можех да се движа нещо. Ти ми звездата. Чакай, або успият тази звезда. Дай да вземем кила. А така. Чакай, че си ми стипнах бутоните. Този е бот, този е бот. Играй като NPC. Тия са слаби. Е, такива да ни се пада всеки път. То така да ставаше. Мечка гризли! А не, нашия, ти го уби. Мале, ти можеш да стреляш толкова добре с това мамка му и аз искам някакъв патрин. Ами, играй. Аха, играй. Тя и аз много игра по принцип. Поне преди да... Гериса! Оле! Идвам. Остави ми го. Е, той па избяга, бе. Match over, GG! Завършваме ранкът игрите с победа. Let's go. Знаеш какво? Айде ще взема тик, защото не съм го играл отдавна, тъкмо ще му видиш и новия скин. Гледай, Godzilla, брат. И аз станах някакъв светещ и мигащ. Айде, нека Godzilla. Ха-ха. И двамата, единствените хора са скин... А, не, има още един. Добре, браво. Така, скръц. Давай надолу, ето насам. Отара, внимавай. Аз между другото не помня какво правиш. О, убихме го. Че игра на аута и не си А, монстър е разделихме се много лошо. Еми, мен ме хванаха това отбора, човек. Три също даже. Но избрах грешната посока, на която да взема. А, то така. Чакай, че аз не съм много... Е, така ме заоградиха мене, брат. Не, бягай. Стой! Бивам го. Добре. Давай, яш! Айде! Вай. Ебати, победата. Не мога да повярвам. Давай директно play again. Леле, ако направим 3 победи, още колко много нива ще вдигна. А, надясно. Видя ли какво ставаше? Да. Тук вече всички са някакви... Внимавай от джинчето. Че джинчето е опасен. Така. Моя герой е досаден, ама... Внимавай. А, стига бе, искам малко от мен да си бия кутиите. Аз ще ги тормозя, ти го вземи.
Оле, тама ти защо играш с този герой, бе? Ти проблема са с героя. И не ми харесва този герой. Този май ще го убием. А! А! Откъде се взе този? Какви сте телефон? Какво е това? А, не, ще го махнем ти, не ми харесва тука за този мап. Така. Долаво. Ох, корема ми направи нещо, което прозвуча много грешно. А излезе от корема, не излезе от другата страна. Ела това тука да го усъкатим. Така. Добре, добре. Назад, назад, назад. Монстър е за тебе. Сърч е силен. Дай да го бием. Аз умирам. Добре, жив съм, жив съм, жив съм, жив съм. Ай, ти дебелака ли взе, бе? Ела наляво, мисля, че видях. Там има кутийка. Кутийки, да. Ето я. Сам сама седи. Така, за нас 4 отбора. Вдигни си ута и го хвърли на хубаво място, така че да не ти да, го удрят. Да, вдигни си ута, аз да не съм магиосник. Да. Че умира. Този умира. Брат, а, удари си мишката. Назад, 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 назад. Вземи. Ут е тука. Не мога, не мога, ще ме убие. Мавай. Не там. Е тука пред, в храста трябва да го вкараш. Окей, хилвам се. Виждам. Дебело. Пускам ута в храста. Ой, назад. Внимавай. Те сега ще се знаят, че сме в храста, ама нищо. Дай, влизай. А, мене ме изнасилиха. Сърч утна и... Стой. Назад. Би то, би то за тебе. Зарежиш ми това. Не, защо това е много нацепен герой. Това неща. Гадна погребална агенция. Брат, иска... този гробар знаеш колко го искам. Искам. Аз го имам. Майната ти. Как ми дава нов герой, ми дава някакъв, дето е среден рейндж всеки път. Ти ама акаунтът ти е неразвит, нормално. И сега ще получаваш да първо... Да ми помогнат да го развия. Няма да, се, да ме карат да играя тази игра по 8 часа на ден, за да мога да я развия. Е, не, ама поне по 1 час. Ало, кой ще играе? Ела за горната, ела за горната. Чакай, ела, не, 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 не. Добре, би ти тата, аз тука. Няма мога, никой. Има в краска човек. Какво има? Има в краска човек. Мале, Дарио, го бях забравил, бе. Ой, то сега ще ме убие ли, бе? Абе, вие двамата, кой ще биете, бе? Пикачута малки! Ела, че ме тормозят. А! Пещерняк! Монстъре! Идвам от долу му, идвам. Добре. А, замрази ме. God damn. Помощ, не видим. Вземи, назад! Къде назад? Няма къде да отидат. Те ме замерят. Е, то па скочи от луната на земята. Гледай го. Да, аз нямам такива мобилности. Така. Ча, гледай как си играе бъс. Само ме хилва. Гледай как си играе пок. Морото си цели се хилва. Видях. Опаланка. Дай към другото. Ей, как си видиш? Какъв това какво е? Забравих името. Насам. Се чая банджо. Оп. Един сладур долу. А, назад, назад. Дай, би го, това, би го. То стане, видим да знаеш. А така. Не знам къде е. Внимавай да ни скочи от някъде. Да, стой, да, да, супер. Оха, така. Кат долу. Стой! Давай. Абе, няма мут! Добре. А, шит, пропуснах! Шит, пропуснах, човек! Помислих, че ще продължи. Ела надолу. Тук има някой. Леле, леле, леле. Стой, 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 стой. Пази с хила, пази с хила. Ела насам. Идвам. Така, то се респауна. Пази ме с твоето тяло. Еее, това прозвуча като текст от Чалга песен. Яко къде е това? Брат, не знам какво е, ама... Пазе хила, пазе хила. Така, имам лут почти. Ние толкова се бихме, че можеш да пусна един хил пук. Да, стой.
Ако абе... имаш пашка, не. Нямам, ей сега след малко. Биги ти, биги ти. А така, браво. Вземи. Всеки момент. Ааа! Браво. Проблема е, че той има слове. Гледай откъде го хварах! През малката дупчица! Добре, ама сега нямам хил да знаеш. Добре, стой, стой, Крис, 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 аз ще си заради лута. Аз ще мина отгоре просто да... Стой, стой, спасим от... А ти ги убиваш, ти ги убиваш, те са... Долу, мишки! На здраве... На здраве, вика. Човек, през каква тънка дупка го вкарах! Така, я само да се върна да видя дали имам дропчета. Да! Супер реер! И... Ти ми дава само реер. Това е. А тук има... А, да. Така. Айде! Айде! Ух, на мен не ми остава изобщо време да играя и това ми пречи да вдигам купи. Фокса добре, че и той се бави и че... Да, да, като се говориш него за... Така. Уууу, пак имаме Аладин. Ставай нагоре бързо. Да, но не си е взел килимчето. Ева долу, ева долу. Не, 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 тук, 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 тук. Давай, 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 давай. Дръпнем ли от началото, после е лесно. А! Нагоре, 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 остави го това. Видях я. Няма да взем там. Чакай, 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 чакай. Добре, аз ще взема ти гейдер на мреж. Абе, той го бяхме хванали човек. Ела, абе, кой ще биеш ти, бе? Типа монстър ли ще ми биеш? Чакай да се съберем. Този Аладин, кой геро е? Чакай, бе, чакай, бе. Абе, ще го отрепят. Той ко си мисли? Добре, браво. Аз съм крокодил, крокозъбел. Стой сега, трябва заради лута. Назад! Този е опасен. Ааа! Абе, няма да сме друг път. Стой! Стой! Е, сега ще заради лута. Обаче тият много точки. Ела нагоре! Ела нагоре, на здраве! Ямут. Добре, ела нагоре. Ела нагоре, тука са. Тя ни седят обаче. Чакам, убивам ги. Ее, избяга! Отгоре, отгоре! Ще го убия, ще го убия, ще го. Взимай ми силите, взимай ми силите, взимай си. Чакаме, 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 чакаме. Е, няма да му отиш. Ще дойдат и ще разпутат, мани. Аз ще им вляза, аз съм за хиловете само там. Така. Не е шоудаун. О, шит. Е, са! Добре! Браво, бе! Супер, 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 супер. Стой да видя къде има хора. Видяхме къде има хора. Това скочи. Ева това да го убием в храста. А, не е скочил. Не е скочил. А, хе-хе-хе-хе-хе. Това път скочи. Така, стой. Хилвам. Ей, сега имам ут, ей, сега имам ут. Само да не го фейлам. Нямам хил, така че си ти. Няма. Убив ги двамата. Лека! Аби хора, ако желаете още епизоди с Баймонстъра и на ранкет игри в Brawl Stars, не забравяйте да счупите лайк бутона, защото ви казах на 3500 лайка правим раздаване на Brawl Pass. И имаме един стар дроп за отваряне на края и нищо интересно. Та, счупете лайк бутона, коментирайте и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.